Че всеки мога да бели тифиш, бе. Ама никой не мога да бели тифиш. Чайте и пакетче, бре. Ми на острова. Добро утро. Капучино имате ли? Да. Здравейте, твичери! Отново сме на мястото. Пак ще преследваме огромни риби. Останете с нас, може да научите нещо, може да се забавлявате или просто да прекарате едно приятно време и да ви направим съпричастни с нашите емоции от този риболовен излет. Радвам се, че сте с мен. Ударете едно лайкче за късмет. Удари още на развиделяване, хора. Очертава се добър рибов. Нали? Ставаш си като пич. Тука, аз поне не виждава. Искам надолу, като на тази риби, като по 40 месеца. Къде? Цялата река. Над... Това ще се пъцми. Удари пак на белия фиш, хора. Ела, ела, ела. Мощна балканка. Мощна балканка. Ай. Към 40 см. Водичката е просто номер едно. Няма така това. Много хубави. Отново на белия фиш, но за съжаление ми го скъса. Ще взема това на Цецо. Имах едно подгонване на розовия, но за съжаление само на белия ми бията, това ми го разсипа. Може да ги разгледате в сайта, правя такива комплекти от бели фишове. Ще оставя линк долу в коментара и в описанието. Общо взето, каквото действа при мене, това предлагам. Някой друг може да лови с нещо друго, но при мен връзва това. И на този цвят. Машина! Основните правила за всяка ловена риба. Сутрешна разгрявка с тенкарата, пичува. Тенкарата е нещо като директен японски телескоп за пастър, ултралек и много ефективен за дребни рибки. Оп, тука. Тука, хванах я. И то хубава риба, хора. Ковна се и то хубава риба. Голям кеф. Съпричастни с удара. След няколко изтичане, чак тогава удари. Сега ще се пробвам да извлека от течението, да ми е по-лесно да я хвана. Оп! И тръгва. Не! Леле, тая хубава рибка. Тя от по-едричките. Затова и се бори толкова много. Видяхте и този удар на бара ги е тук, са се сфрели всичките явно. Ето вижте, удар след удар, смисъл няма такъв кеф. Гол след голата. Е, сега съм напънал рибата на Макс. С на бащата и мухите и стая тенкара. Просто не е честно. Развимите е сега фанах една. Първото фърляне, то американче. И тая ми е 10-та тука за само 20 минути. В смисъл с мухата не е честно. Една.
Човек, само смених мухата и веднага починах. Шолоная ми беше много тежка и ми закачеше дъното. Служих една полека и вече три удара и две, ама такива като тия на... Само спира и или е камък, или е риба. 50 на 50. Да. 50 на 50. Нали? И тия човек на тая тенкара, като влезе от течението и риба 30 санта, не мога да я обърнеш. И паганини. Оп. Easy girl, easy. Няма, просто няма такова удоволствие, хора. Няма такова удоволствие. Вижте как се гъне самата въдица. Ловят се безброй риби с този метод. Тая тука ми е 7 или 8. Ето виждате, тази е хващана и друг път, обаче не с муха, еми с някаква друга примамка. Сега ще ти покажа как се води силикон за пастърва. Воденето е много подобно на това, което видяхте с тенкарата. Първото и най-важно нещо е да си изберете силикон с правилното утежнение за съответния вир. Ето виждате, има такива с много малка главичка, има такива с голяма глава, има такива по грам, по 0,25 грама. И си избирате за подходящо течение. На този вир, който ги разцепих, упорствах 15 минути без абсолютно никаква успеваемост, защото бях сложил муха с тежка глава. Просто ме кефеше цвета, че е оранжево, и бях решил, че ще удари на него. Доста често се закачеше по дъното, резултатник в момента, в който сложих по-лека нимфа с по-малка глава, веднага последваха 5-6 бързи риби за 15 минути. Същото е и с силиконите. Избирате си подходящ силикон, може и без утежнение, ако е прекалено плитко и бавно течението. Примерно харесвате, избирате си този грам глава, закачваме, вижте откъде идва течението. И целта ви е, мятате отляво, там където предполагате, че има риби, обирате да опъната кордата и просто тътрите по камъните. И се движите с влакното. Както виждате, влакното е опънато постоянно, защото иначе няма да усетите удари. След което обирате. Повториме пак. Мятате, затваряте, обирате, за да е опънато влакното, и го следвате. Както изтичате на плувка с болонеза, например, за скобар на река Дунав или на някоя друга река, и ходите по течение. Има много подобно с риболова на стръв, риболова на силикон. И изтичате до някъде, след което прибирате и пак повтаряте. Важно е силиконът да се тътри по дъното, а не да забива. Ако забива, или дъното не е много подходящо, или сте сложили прекалено тежка глава, трябва да се носи по камъните. Ето, и усещате как почуква, ако пръчката ви е чувствителна. Но винаги трябва да им... Ето, сега в момента виждате върха как трепери. Почукват камъчета. Може да го направите и по този начин. Мятате отляво надясно, обирате, в никакъв случай да не е хлаба входа, и обирате, ето вижте, направо се едно удра риба, така почукват камъните. Тък, ето, силикона минава до тук и после го връщате при вас. Мятате, затваряте скобата, навивате веднага да е опънато влакното и оставате самия силикон. Вие обирате с макарата, не обирате червея, както обирате при мамката, еми обирате празното влакно, това, което се приближава към вас. Вие не действате по никакъв начин към примамка, просто обирате самото влакно, което остава при движението, така че да не е хлабало. Не движите вие примамката, течението движи примамката. Този метод се получава нещо такова. Виждате, хоп, и то го отнася плавно и по естествен път. Така идва храната на пастървата, червейчета, гамаруси, камоли, всякакви други работи, които падат във водата, или които са от водата и течението ги отнася и тръгва право към устите. Трябва да го тренирате с различни видове силикони и различни видове глави. Когато хванете първата риба, ще придобиете повече увереност. Доста хора си казват, аз на силикон нямам кълване. Тоест, вие имате кълванета, но
просто не ги усещате често пъти, или не сте обрали правилно влакното, или ако сте го обрали, в момента в който спре влакното или се задържи някъде на едно място повече от секунда, това може би е кълване, хора. Или е закачка, или е кълване. 50 на 50 е шанса, вие сте длъжни да засечете при момента, в който виждате, че линията спре да се движи. И по този начин, вече като хванете една, две, три риби, придобивате увереност и вече ще може да ловите на силикони. Не е толкова забавно, колкото са блесните, воблерите, но пък е доста резултатно, когато рибите са капризни и набодени. Това са примамки, които трябва да имате в кутиите си, които трябва да владеете и да може да боравите с тях, за да си спасявате капота и да угодите различните капризи на пастървата през различните сезони. Къв от Twitch Fishing сме направили такъв сет за начинаещи, с малки и по-големи главички. Може да го видите долу в коментарите, в описанието или на сайта Twitch Fishing. С главички, различни видове силикони за различни ситуации, с различни цветове. Хайде, продължавам да ловя. Надявам се това да ви е било полезно. Ако е така, шибнете един лайк за късмет. Мега доволен от тази въдица. Метнах силиконче без утежнение, като си мислех, че ще го плювна пред мене. Тя го прати горе на конста. Ето сега ще ви демонстрирам с някоя силиконче. 3.14.2.10-ката за лайтъри ще е супер, но за не лайтъри като мене тази въдица е брутална. Гледайте сега къде ще метна с този силикон, без много да го силя. Виждате къде цопна на другия край, на другия бряг, а това е, не дам колко е силикончето, грамче просто, без утежнение. Няма такова, е 3.14, представете си какво прави с примамки, които са от 1 грам. Уникално прачле, само карабинка и силиконче. Правим пак същия каст. Леле, мята като бухарка. С 0.6 влакно съм, дори не съм с някакво влакно, което е, кажете примерно, че е 0.2 или 0.4. Нормални скъпи. А то видели някакъв сив огън излизаше. Да не съм те видял повече тук, Е, фанахаме с една турба била от Балканки, има вода тук. Давай да го простиме. Бориска, ела брат. Мишо, какво стана, Мишо? Е, ти като не искам ми ядеш карта, от 3 години те чакам карта ми ядеш. Карта, ти ядеш, дай да дадеш карта. Какво става? Ловиш ли ги? Живи тримена. Михаил Пламенов Петров. Дайте му една карта на този човек. Михаил Пламенов Пауза Петров. Пас ти е руски, да не така, Мишо? А, XL имаш ли? Ама де, имаш. Дай ми и та. Не е по-голема примамка от белия. Това е откривател на белия фиш. Правил съм 90 риби на ден, човек. 90 риби? Без да... Спирам. Без малко. Ма не, бе, аз си викам, той си въобразява. И после метнах три поредни цвета. Помниш ли бе тогава, когато се виждахме с тея? Да бе, помня, цивилски. И ти тогава ми каза. Тия ме свалиха, а това го намерих. Ама сега ще го постнем да видим на кола. Аделин, той те внеска го немало, не е на работа. Его те тука, играе Quake. Значи, я при него не отиде, он дойде при мене. Ти не ме познаваш, ама да. Наблюдавам, да. Не наблюдавам, бе. Избелите фишове. Та. Защото всеки вика, че всеки мога с белите фишове. Ама никой не мога с белите фишове. Така да, така ще ми покажеш и за това. Домакините доста добре са организирали всичко, сложили са розови шишета, така че да не се стъпва в леговищата на пастървите, в техните гнезда, така наречените мръстилища, погрижили са се за бъдещото поколение, имало е скара бира, ние я пропуснахме и сега просто отидох края на вечерта, за да си купя тениска и клубна карта да ги подкрепя. Това, което правят тук, е наистина значимо и до сега никой не го е правил в България.
и никой не е постигал такива резултати, каквито са постигнали те. Така че най-малкото може да си закупите една клубна карта тук на място на реката. Една карта е 20 на 25 лева. Пък доста хора дават за платените по 200-300 на година да ловят някакви мизерни американски бройлери. Докато тук може да се насладите на диви риби, такива, които дори и в чужбина могат да завидят. Сега отивам при Цецо, след това отиваме в хотела. Това видео ви е харесало и ви е било полезно по някакъв начин. Не забравяйте да щупите subscribe бутона и да ударите към бънарията. Ай, чао и до скоро! Ето ги момчетата, които намериха тенкарата. Чайте ги пък юче, бре. Ми на острова. Кой ме след тебе и то... Да, какво ми бреш? Се намират. Най-якото, че все пак писаха и я върнаха, а не я продадах. Ева, момчета. Ето, тенкарката. Ето и по един метър, понеже ги ловите на стръфне на воблери, поне си имате за пастрюва. Сега кой си избира кафява и кой е жълтия? Жълтия, че почваме да ги снимаме на това на метрите. А как разбрахте, че е моята? По такъма. Аз по такъма видях, че е твоята. Да не ти кажам, има само още един с така да е ходинал. Доста тихо риби. То това въобще не е ефтина вейца. Не. Да. Моя сет целият за пувката е толкова пари. С макарат? Да. Е, макарат. Значи сет, че ти е хубаво. Няма викам на кой. Ама още като я намерихте ли? Още там да вика, тя вика само негова. Вика, няма вика на кой друг. Само вика на Мишо. Ама аз имах чуш, че е изпаднала. Какво да съм увил с нея да се е скъсала, нямам никакъв спомен. Аз се търсих в Нацецо колата, цял ден я търся в нас. Звъна му Нацецо, Цецо вика, минах на Мивка, няма я никъде, силно е под седалките. И такъв спокоен, ама за всеки случай си взех и тук една да си имам да си ми стои. Ево, момчета, много благодаря. Абе, важното е да се подкрепим. Да, ево, ево. Всеки така, ако мерси, постъпва, мерси. Ще сме много по-добре. Да, мен ако не ми връщаха нещата, до сега съм на минус 10 бона само от миналата година. И за кути, и за такова. Аз само да кажа, че по принцип моята кола има повече негови неща, отколкото. Да, Аделин не ми връща нещата. Имам в тях бузи, дъждобрани от по 5-10 години. И ако намерите най-опърпаната стела негова, е по принцип. Абе, стела не, ама дрон, нещо, камера. Сега ще видиш новия клип, човек, не в този следващия дет, идва в другия, си изпуснах камерата в една лисича дупка. Е, тая деветката, брат. Тръгвам да я слагам, викам, а дупка? Мя така викам, си правя интрото от дупката, слагам я и тя се топурна надолу и надолу бездънна яма, човек. Развиш, срина се пръста и надолу бъркам до тука и няма. Аз гледам, че GoPro-та е пострадало, нека бе. Не, малко, бе, това е нормално. Един човек дойде вчера и вика, а аз тук знам, че Мишо си често си фърля телефоните в водата, човек си, тук оставя една визитка, аз оправям такива отдавени телефони. Да, бе, ще ти давам визитката после. Еми, добре, момчета, много ви благодаря. Радвам се, че се запознахме и се виждам. Айде. Айде, чао, мерси. Twitch Fishing, GP Baby, късъм силикон. Късам си лона, беби донеси ми Дон Периньона. Късам силикона, късам си лона, беби донеси ми Дон Периньона. Twitch, Twitch, пауза. Twitch, Twitch, пауза. Catch a lice е нашата кауза. Twitch, Twitch, пауза. Twitch, Twitch, пауза. Catch a lice е нашата кауза. Yeah. Дай. За спининг риболов съм винаги готов. Отървавам се от всякакви ангажименти.